И може 7 месеца поне расте. Това е втора година, тъй като това няма къде да се. Това махни, ако искаш въжето. Кака стойка това, бай? После да може да го хванем по-лесно дом. Дом ми бега, кога да го вържем ми бега? Мири, таки. Мири. Това си бая яко приятели бутова, бай. Това се подирай. По интернет гледах едно кошума, само съмет кошумата. Еле, Бубинка. Я, Бубинка. Я, гледай.